Окей, хора, здравейте! Това е втори епизод от влога на село. Реших да снимам, защото просто изведнъж се зарибих и Лъки трябва ми да даде пръчката. Дай пръчката. Дай пръчката. Пусни, бе. Не? Не? Окей, седни. Седни. Долу. Браво. И него ще музика. И да, сега ще покажа какво може. Като му кажеш ела, той идва естествено. Да, окей. Ела. Окей, ела. Окей. Фейл. Окей, ела. Ти гледай. Да, то в този епизод няма какво толкова да ви показвам. Окей, много як. Гледайте. Ела, Лъки. Дръж. Дай пръчката. Дай пръчката. Дай пръчката. Дай пръчката. Дръж. И да, сега ще ви покажа дворът. Не, кой знае колко голям, но ще е голям. И да, това е. Мисля, това е само задната част. Като добавим, че там продължава поне 20 метра. Още там има градина. Там един зелен стол и басейни. 60 метра. И така, една къща просто. И там огнище. Още една градина. И къща още една. А тук са една, две и три къщи и една туалетна е там. Да. И с нея сега ще ви покажа градината. Доста огромен двор. Доволен съм. Ако го разхождам доста често. Да, ето. И да, окей, ела. Нещо му става, не иска да идва. И да, хора. В този епизод няма какво толкова, не ви показах нищо. Сигурно е, може би, най-тъпия епизод. Ама исках поне да ви покажа Лъки. След никой не го е виждал и затова. Лъки се казва кучето ми, Лъки Късмет. Като малък бягаше и то бая, наистина. И взехме, че го връзвахме и да. Сега се научи да не бяга. Лъки, ела! Нали ще дойде? Надявам се. A few minutes later. Още го няма. Лъки, ела! Що го няма? What the fuck? По принцип идва за 1/100. Сега ще го потърся нагоре. Ето го къде е бил. Айде, говори си с тях. Джав. Да, сега ще ви покажа. Тук имаме още една къща, още една и там 4 места за прасета, кокошки, дърбър, два чедър, плюс там има едно. Не искам да покажам това кочине. И там също има едно. 6. Тук не искам да гледате каква кочина е. Всичко е разхвърлено, ще покажа. Ето тук. Да, и това е още една къща. Ето тук има едно куче, което ето го. И Лъки много обича да се заяжда с него. Лъки,
И да, той винаги лае тук. Лъки! Идей! Ще ухапи какво са... Не! Лъки! Не! То вече един път беше сритан от Лъки. Беше там. Лъки! Не го гледах за малко и веднага отива да такова. Не, Лъки! Не дай! Лъки! Гледайте епичния бой между куче и куче. Тежко. Лъки, ела. Лъки. Да те набия ли искаш? Ще вържа.